Алекс, ела малко, имам бира. Той може. Не, бе, сега сега ще падна. Ти клип не правиш? Искам да мога да стоите да се видите на какво е мято да ти. Аааа. Зомби толка. Сега си лягаш тука и не мърдаш. Трябва пижамата. Значи слагаш си пижамата, лягаш си. Телефона беше по-бачи. Ето, телефона бе май на... Не смейте се телефон. Виж, проблем в джобовете ти даме. Значи в джобовете всичкото е както трябва. Ти си по сайта. Какво си мога да кажа? Леко си подпинал, бих ти казал, за това лягаш. Пусни маса. Не, това най-неочакваното нещо е ярък да се напи и пътка си. Не знам колко пъти ще го е. Бебе, как да се напи, това не е възможно. Значи ти осъзнавай, че си се напил. Признаваш ли, че си се напил? Давай, че си едно... После го сега начина, да. И си лягай. Ама пижама си разна. Айде. Значи точно без бира ще кажеш, ако искаш мога да си спам. Не, дай ми бира от тъп. Ма тя свърши, иначе... Дай ми бира! Ще ми ти да дем. Добре, Алекс, лягай си, че ми случи първо на телефона.